Здравейте хора, аз съм Бошко. Аз съм Ники. Това е четвърто издание на Бошко срещу Ники. В днешното издание на Бошко срещу Ники 4. Примерно аз предизвикам Брат ми да направи нещо. Ако не го направи, да направим един миш-маш от продуктите, които ще ги видите след малко. Имаме една чашка шот и там ще го изпим и трябва да пием. Както ще изпим, първата съставка е вода. Втората съставка чай, студен чай. Това ще е денчата, бе. Малко чак. Леко, бе. Сок, топът от ябълка. Миш. Чакай, ох, мамо. Сега четвърта ставка. Така. Четвърта ставка. Сок портокал. Ей, голям цялата къща. Дай още малко. Стига. Пак ме обчепи, гледай го. Опа, чакай. Стига толкова. И чубли. Последна стъпка е чублица. Ето тази смес. Готово е. И така, да започваме. Оператора ни е тук, Борко. И си имаме публика. Един човек. Добре, сега аз трябва да предизвикам нещо. Ако той откаже, ще пия от миш-маш тук. Ако не откаже, то трябва да го направим. Камък, ножица, хартия, кой ще е първи? Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Едно, две, три. Yes! Хайде предизвикваме. Предизвикам те. Да. Извикаш. На терасата. Не. Да. Скочи от терасата. Ти ма умен ли си? Пиша така. Ти ма умен ли си? Пиша. Умен ли си? Чакай, аз ще го си поспиша. Не, беше да се пиша. Не съм така, шматка. Банан! Шит. И също няма да става. Не ти го препоръчвам. Окей, предизвиквам те да изкрещиш на терасата, че си на 7 годините и че още носиш пелени. Толкова си ме свикаш, че... Окей. Не, на терасата. Това не е тераса, бе! През прозореца, да. Хайде, да. Аз съм на 7 години, нося пелени. Готово. Спирай. Първи дубо. Айде сега. Пускай. Предизвикам те. Да помисля. Да се улеша след това. Пиеш ли? Пиш, ти си много топ, честно. Отново пие. Пореден шот за него. Какъв ти шот? Просто пия. Миш-маш. Стига! Не искаш да пиеш, честно. Айде! Той. Гучи, мам. Така? Така. Аз ги. Кой се два Давай. Така. Вие сняма ли? Да. Не бе. Така, окей, предизвиквам то. Така. Предизвиквам те да поплаеш къщата. Айде сега пи. И аз мога така. Стига. Щом ти ще кажеш така, и аз казвам. Страшно ме много. Гадно, не ти го препоръчвам. Чакай не! Пред камерата го направи поне. Чакай да бъде го спича аз. Къд знам къв съм. Да видим да е шука. Ти направо пред детайлите. Пиш next. Веднага, цялото. Сега кажа, че е вкусно. Не, бе. Как? И ще после го питаш или не? Окей, предизвикаме нормални неща, не се едно... Предизвикам те. Дата. Плясна се и това носим. Добре. Не чувам нищо, ама. Какво се прави? Чакай! Пусти го. Предизвиквам то. Да направиш да изкурам и преси. Добре. Аз ще легнам. Добре. Нищо не чу. Окей, давай. Добре. Давай. Едно. Добре. Сега ако успееш. 3. Не може. 4. Толкова ли е трудно? Толкова не трудно, аз ги правя по 100. Отказа. Сори, сори. Не трябва да спускаш ръцете. Загуби. Окей, давай. Дай си ми, на дра. Аз ще запиеш. Нали,
За вас, мадам Димиси. За сега сме наравно. Май, нас много бро. Окей, дай последно предизвика има. Предизвикам там. Да танцувам ли? Не. Ще е по-добре. Да се влечеш, но без долните гащи. Та, бузата. Да, и тези гащи. Без тези. Аз направо пия. Ти луки си. Сиен. И той отново ще бие. На това издание. Аз защото сама съм Гала. Предизвиквам те. Предизвиквам те да тлъкваш, така че предизвиквам те да туркаш просто. По най-странния начин. Окей. Оле, мамо! Ой, така. Спирай. Готово. Това всичко сега пием по един всеки последно. Да, за последен шот да накрая. Какъв ти шот ами ще Че аз печеля. Давай последно, това ти последно, давай. И тук, окей, това беше от нас. Надявам се да ви е харесало. Харесайте го, защото аз печели. Ако харесва, може да харесате. Напишете в коментарите какво да правим за Бошки свещеники 5. Да споделите клипът, да се абонирате за канала. Под последното предишен клип, както предишното издание на Бошки свещеники и социалните ни мрежи. Довиждане. Благодаря на оператора, че държа камерата. И на прекрасната и публика. Не! Добре! Чао! И ще се видим в следващия клип. Чао!